Доктор Атанас Кацаров и неговите колеги от детска травматология в болницата Пирогов преди година обсъждат идеята за профилактични прегледи на децата в домове без родители. Началото е поставено. Детският ортопед измерва и отбелязва теглото на децата. Оценява по няколко показателя дали има изкривяване на гръбначния стълб. На плантограф определя има ли плоскостъпие. Профилактичните прегледи за гръбначни изкривявания, особено при деца в по-ранна детска възраст, са изключително важни, тъй като те предпазват от развитието на сколиоза. Това е гръбначно изкривяване на гръбнака с изключително тежки последствия. Нашата програма е с цел да предпази децата не само от сколиозата, а и от другите вродени или придобити деформитети. Например, както е плоскостъпието, оглеждаме децата за тяхната цялостна стойка, криви крачета, техния гръден кош, дали имат нужда от допълнително добавяне на калций в диетата. След прегледите лекарят прави заключение кои деца имат ортопедични проблеми и конкретните препоръки към тях. При леките степени на сколиоза упражненията и плуването имат ефект. Следващият етап е носенето на корсет. В тежките степени се стига до оперативно лечение. Нашата идея е да се профилактира именно възникването на тези късни усложнения. Миналата седмица бяхме в дома в Брацигово, там има 2 дома. Директорката беше така любезна да съдейства, както и доктор Джерелова, директор на този дом, и Свети Иван Рилски. Ние сме щастливи, че децата ще получат освен другите профилактични изследвания и това, защото ще предотврати някакви гръбначни изкривявания, които трудно биха се доловили, ако нямат такова изследване. И сме благодарни за тази програма, която обхваща и нашите домове. Това е ценно и предполагаме, че ще бъде ценно за по-нататъчното развитие на детето и ценна информация за евентуалните родители, които са решили да го осиновяват. В никакъв случай не трябва да се гледа на тези деца като деца с някакъв дефект и колкото по-рано бъде хванат такъв вид заболяване, толкова по-добре. Това е и нашата цел. Ортопедите препоръчват за гръбначни изкривявания децата да бъдат преглеждани 2 пъти годишно, а тези с деформитети да бъдат наблюдавани през всеки сезон.